И нещо щупих ли дева? Не бе, всичко е наред. Добър вечер, ден, каквото и да е, уважаеми зрители. Знам, много ви липсвах. Казаха точно двама човека. Няма значение. Вижте какво става, а? Имам ново студио и апаратна, и монтажна. Абе, хола ми, ама е друг хол е. Предишния клип ви бях казал, че следващият клип ще бъде какво се крие в покрайнините на София. Така се случи, че почна да вали дъжд, сняг, градушки, метеорити, астероиди и така нататък. Не мога да го направя и затова реших да направя друг клип. Преди около 2 седмици отидох в Рим. Едно много малко градче в покрайнините на Италия, гледам го на картата. Реших да направя клип за това. Сега сигурно се питате, ти пък какво разбираш? Нищо, ама пък ако не сте били, знам повече от вас. Как се зумва тука? И сега ще ви кажа едно нещо. Едно много важно нещо. След като си вземете билетите, чакай да дръпнем атмосферата настрани. След като си вземете билетите за Рим, които са по 50 лева в тия нискобюджетните, Уизер, Ryanair, всъщност няма ги споменавам, първо ще ми платите. След това ще ви правя реклама. След като си вземете тия ефтинките билетки, кацнете най-вероятно, може и другаде, не знам, може да кацнете на майната си. Аеропорто Фиумичино, което всъщност може да се казва Леонардо да Винчи, в зависимост от това какво настроение са италианците. След което има няколко начина, с които да стигнете до самия град. Единия е да платите около 50 евро за такси. Другия е да платите почти същото, но за автобус. И в двата случая ще висите в задръсване, защото трафика си е бал майката. И ще стигнете до Рим горе-долу след половин час. И сега, сигурно се питате, къде да хода? Или най-вероятно не се питате, да хода ли в Колизеума? Ето това е най-важната част. Не ходете в Колизеума. Защо? Аз ще ви кажа защо. Няколко причини. Едната причина е, че не е толкова впечатляващо, колкото си мислите. Отивате там, виждате го и сте такива малко... това е малко като по-голям амфитеатър от Пловдив, нали? Може би аз просто съм байганю и не оценявам грандиозните изкуства на културния римлянин, но отидох там, погледнах го и си викам, това е голямо. И горе-долу това беше. След това, ако искате да влезнете вътре, трябва да платите една символична сума от около 20 евро. И след като платите тази символична сума, влизате при другите туристи да се блъскате и да се потите и да се нервите. И след като се изнервите вече, искате да се качите на втория етаж. До втория етаж се качвате по най-гадните стълби на света. След като се качите по най-гадните стълби на света, осъзнавате, че там има още повече хора. И си казвате, мамка му, къде дойдох? Дошъл си да гледаш Колизеума. Добре, обаче се изнервяш и решаваш, не искам си хода, искам да ида някъде другаде. Да ям, примерно, или да пикам, или искам съм махна от Колизеума, И какво става? Търсите изход. Да, обаче, изходите. Като търсите табелата за изхода, на която пише Ушита, след като я намерите, ще намерите още 20 000 като нея, които между другото сочат в съвсем различни посоки. И сега се чудете на къде я фанеш, коя табела да следвам, защото искам да излезна. И почваш да следваш табелите, обаче не излизаш и вече почваш да се замисляш. Аз правилната табела ли съм избрал? И почваш да се съмняваш в себе си. Затова хващаш другата табела, която се сочи в съвсем различна посока и там също не можеш да излезеш. И си кажеш, добре, какво става, мамка му стара, И се оказва, че има само един изход. Ако някога сте били в Икеа и са ви карали ако някога сте били в Икеа и просто тръгнете, по магазина, ето по този начин, просто няма пряк път. И за да стигнете до изхода, трябва да обиколите абсолютно целият Колизеум. Имам в предвид абсолютно целият Колизеум, абсолютно всяка една точка трябва да я видите, Случайно да не се объркате, че сте във Франция или нещо подобно. И за да го направите това цялото нещо, ще ви отнеме около
1 час само да излезе. Преувеличавам, но не ми пука, че преувеличавам. И сега сигурно се питате, добре де, ако не ида Колизеума, къде да ида? В Ватиканският музей. Ако си мразите живота и искате да се застреляте. Значи това, ако наистина искате да влезете в Ватиканския музей, много съжалявам, защото явно живота ви е много гаден и си причинявате self-harm и така нататък. Аз лично втори път не бих повторил защо е гадно в Ватиканския музей. Освен ако не отидете, да я знам, в 5 часа сутринта, когато не работи, не си опънете една палатка пред входа, няма как да влезнете. Абсурд! Всички гидове събират хора, ама щяло не щяло, нали? Просто събират хора и тия, нали, гидове събират групи от към по 50 човека и те може да се вредиш. Ако не си вземете билета онлайн, няма, ама не преувеличавам този път, няма шанс да влезнете в Ватиканския музей. Отивате и гледате, че опашката е около цялото Цариградско шосе. След като си взехме билетите онлайн около седмица преди това също е важно. Отидохме там, минахме цялата голяма опашка и отидохме там, където имаше около 5 човека на опашката. И до там стига хубавото, защото след като влезнете, вие пак сте с всички унези, които чакат. Обаче те вече не чакат, а са вътре. И най-хубавото от всичко, разбира се, че Ватиканския музей е огромен. Ще ви трябва най-вероятно, ако бързате, 2 часа. 2 часа крачене, ама без да виждате каквото иде. 2 часа крачене. Ако искате да видите нещо, първо въоръжете се с търпение и с някакъв щит, бухалка или каквото иде, което може да ви проправи път измежду тъпите бабички, които се бутат във вас и искат да ви убият. Аз не мога. Какво толкова? Имаше една, която ходеше с телефона така и се буташе между всички. И защо? Просто нужен е ръкопашен бой. Иначе в самия музей има много впечатляващи неща. Най-вече самите стени и тавани. Тук предимно може да ги видите в някоя циганска махала. Иначе има много впечатляващи неща в Ватиканския музей. Предимно мен най-много ме впечатлиха таваните, които аз разбирам, че италианците нямат култура, обаче не е нужно да крадат златните тавани от нашите цигани по махалите. Нали, смисъл не е нужно, но все пак добра реплика са направили на тавана на Бая Сен. Също така има и някакви много стари килими, които висят от тавана и ако ги пипнеш ще изчезнат в пространството или нещо такова, които, нали, разказват историята на Исус Христос и така нататък. След като минете с адската блъсканица и ръкопашния бой, може да влезнете в Систинската капела. Сега, знам, че много от вас са гледали филми, документалки и така нататък и виждате Систинската капела празна и си мислите, сигурно, нали, ще мога да я видя на спокойствие. Не, няма. Вие дори не спирате. Нали, защото има едни лумпени, които са ги сложили за охрана, които казват, давай, go, please, my friend, go. Какво да голвам, бе? Искам да видя Систинската капела, обаче не може да се спреш, защото има толкова много хора за теб, колкото за цяла армия. Ти ако се спреш и те се спират и следователно ще се спрат и на входа на самия музей, което няма как да стане, нали? И ти почваш да си изкривяваш врата, ето така, за да гледаш Систинската капела и ходиш като идиот. В същото време някаква бабичка отстрани те бута, защото иска да мине пред теб с тъпия си телефон и да снима, за да покаже на внуците и така нататък. И след Систинската капела, като сте се изнервили, след като сте гладни, след като вече не искате да го виждате това, почвате да бързате възможно най-много към изхода. Жалко. Изхода е на още 20 минути от Систинската капела. Още на 20 минути от Систинската капела с бързо ходене. Не си го причинявайте. Добре. Да не хода в Колизеума, да не хода в Ватиканския музей, къде я хода. Отидете в базиликата Свети Петър. Да, там също има много хора, но не чак толкова. Ако отидете тази година, доколкото разбрах, и минете през оная порта, през която всички минат, вече нямате абсолютно никакви грешки. Не сте грешни. Тоест, примерно, ако си убил някой, мини през порта, всичко ти е простено. Или нещо такова. Колко е верно, един бог знае, нали? Oh, brother, this guy stinks!
Но базиликата Свети Петър е наистина впечатляваща, огромна е, ама като кажа огромна означава, нали, по-впечатляващо от Колизеума, честно казано. Пак са крали от идеите на Байви Халил от махалата, но са го направили много така изкусно. Браво, браво! Следващото нещо, което е много близо до тези две неща, които ви казах, е Кастел Сант Анджело. Значи това е някакъв много стар замък, доколкото разбрах, както и да е, вижте в Google, не ми се занимава. Важното е, че изглежда готино. Тук пише, че един билет за влизане в самия замък е 52 лева. Ако искате само, може да влезнете. Аз не съм влизал и не съжалявам, няма да дам 52 лева за това. Сега ще има някой, отиваш в Рим, па няма да дадеш пари. Няма да дам пари. Отивам да гледам без пари. И да ям сандвичи у нас. В Airbnb-то, Ние след този готиния мост продължихме по-надолу, където аз, защото съм си аз, реших да снимам нещо за пореден път и се спънах в един бордюр, след което аз се засилих стремглаво към една стена, нали, с главата напред и за малко щях да я ударя. Е така. Даже някакви хора до мен италианци пошаха ой, нали, и си помислиха, че ще гледат сигура, обаче не успяха, само коляното си ударих. Продължихме напред към площад Навона. Много ме впечатлиха статуйките, които бяха там. Много ми харесва, много готин вайб. Значи, това е нещо, което между другото и вие ще го усетите. В Рим всичко е на вайб. Нали, вайба е много готин. Но вайбът на площад Навона е много готин. Може да си седнете, си отворите една биричка, примерно. Не е забранено. Трябва да отбележа, че тъй като имат някакъв юбилей на папата или аз не знам на какво, почти всички такива по-големи туристически атракции са изчистени и светът в бяло, блестят направо. Така могат да осветят. Така че много е чисто, не мирише на пикня никъде, все още, защото явно скоро е чистено. Така че ако ще гледате Рим, отидете тази година, отивате към Пантеона. Пантеонът е строен при почти 2000 години, което е много впечатляващо, защото той е в целостта си. Нали, не е като Колизеума разрушен, порутен и да изглежда като някаква барака. И като влезнете вътре, значи струва нека 12 евро, мисля, че. Сега ще кажа колко е. 22 лева струва да влезнете, но си заслужава доста. И след като влезнете и погледнете нагоре към талана и си казвате, майка му деба, нищо нямаме в България. Почвате да се чуете дали триъгълника на властта може да го броим за туристическа атракция. Вътре е уникално. Аз не мога да повярвам, че това нещо е на 2000 години. Сега някой ще каже, ама то е реставрирано. Реставрирано е, Колизеума не е. Отвън не мисля, че е реставриран. Поне аз не знам. Нали, мога да проверя в Google, но няма го направя. Отвън ще видите много хора накацали на фонтана, който е пред Пантеона, които искате да изритите в тъпата му цуна, защото не може да отидете до фонтана да се снимате. Не, че аз много се снимам, но предполагам, че доста хора биха искали. И те стоят на тъпия фонтан над стълбите и си хапват едни сандвичи, които може да намерите в една уличка по-нагоре, които са вкусни. Окей, бях Пантеона, сега какво да видя? Дами и господа, за мен най-голямата атракция в този град, най-впечатляващото нещо, което съм виждал построено от човек и някога. Да, не е много дърто като Колизеума или като Пантеона, но е огромно, гигантско, масивно. Знаете ли какво още е масивно? Това е националният паметник на Виктор Емануил II. Само за това си заслужава да отидете там. Значи, нали, може би аз просто съм малумен и се впечатлявам от лъскави неща. Това е един огромен паметник, не мога да нарека паметник, той е като замък. В някакъв камък, който не мисля, че е марбъл. И е бял, и блести, и е огромно, и вие като застанете отдолу и като погледнете нагоре и направо ви става лошо. Аз, нали, реших, че това трябва да го снимам на телефона си, защото на камерата ми падна батерията, пък не можех да спра насред улицата да си сменям батерията и реших с телефона да снимам. И снимам нагоре, и докато снимам нагоре, вижте. Да. Димитре! Смисъл, да. Да, за пореден път се спъвам, обаче
За пореден път се спъвам като идиот, докато снимам, но този път спъването ми беше уникално. Бях си взел едни обувки, които са за бягане. И обувките за бягане по принцип нямат никаква защита на пръстите. Аз, докато гледам нагоре, не си гледам в краката и какво има. Там имаше бордюр. Така силно изритах бордюра, че си натъртих жестоко пръста. Ама жестоко. В смисъл, това е положението, нали, същата вечер. До тук 2 пъти съм паднал в Рим. Щях да си мисля, може би съм много голям грешник, нали, все пак съм до Ватикана. Може би затова постоянно. Също така, ако платите там някакви парички, да си 53 лева, нали, може да се качите до колесниците. От тези колесници може да видите цял Рим. Нали, в смисъл, имате една огромна панорамна гледка, наистина много впечатляващо. Това е строено някога си. Мога да проверя в Google, но няма. Значи всички тия неща може да ги обиколите принципно за един ден, но не дейте, защото ще ви се откачат краката. Нали? За 3 дни сме направили около 53 км в крачки. Сега сигурно се питате, ами храната. Не... Храната е посредствена. Смисъл такъв, ако идете в центъра на София, в някакъв италиански магазин, най-вероятно ще е абсолютно същото качество. Не беше много впечатляващо. Преди 1 година, когато бяхме в Бари, в Матера, в Алберо Бело, там храната някакси е много по-вкусна, отколкото в Рим. Не мога да кажа на какво се дължи това. Може би е заради тъпите столичани, гадните римляни. В смисъл, нямаше нищо впечатляващо, нищо не мога ви кажа. Не, чакай, има. В един квартал под Ватикана, казва се Трастевере. Там има едно място, на което продават манджав хляб. Сега, знам как звучи, но повярвайте ми, много е хубаво, ефтинко е и може да се наядете с около 3 манджи в хляб или нещо такова. Може да си поръчате там и винца и така нататък. Не гледайте хората, че стоят отвънка, имам места за сядане вътре, но както всичко в Италия е супер сгъчкано. Просто... храната не е кой знае какво, нали, но пък е много готина разходка. Ако има някакви полети, 3 дни отиване и връщане, е супер. За повече не знам какво толкова ще направите там. То най-интересните неща от града са сгъчкани на едно място, в Стария град. И общо взето е това. Все едно по-голям Пловдив. Единствено няма кап. Всъщност има капана, Трастевере е капана. Ето, готово. Отидете, ако ви се отвори възможност, ако не в Пловдив. Това беше клипа за днес. Следващия клип. Какво има покрай София? След около 2 месеца и половина или нещо такова, искам само да забележите, що за качество вада, нали? С нова камера съм. Вече съм в фокус. Ето, от тук виждам, че ми следи окото и лицето, човек. Няма как аз да съм извън фокус, виж. Гледай какво става, Бам! Абонирайте се, ударете камбанарията, последвайте ме във Facebook, в Instagram. Благодаря. Това беше клипа. Чао! Ефект.